купи инжекции, догледах дали добре. Снимахме с Линка, как каза, че Велица се казва родилна. Мама, главичката не е мамица. Не ме се затворила главичката, мама, мамичка. Порасне малко тогава ще се... Чудей си, мама, нашия кадра па се качат горе на леглото, мама, при него, мама. Чувствате се зарада, те ми си чак око. Айде, Миши. Ари трудно време, аз много силно дърпа. И ти дърпаше така, да. Слушай, като ми жадна хълбата с бирата. Ето го щастливия татко. Мали с нощи, като взема дидо хълбата с бирата и не мога да я копчи на ръцете. Да. Бицура, и после като ми дейни главички, като тича и като ядес. Че баба я би. Нищо, ти знаеш какво прави. А твоя син е бил много послушен. Я виж колко часа. Така прави как ти мана, да? Дай си е бил много добричък. Така прави били. Айде. Ти що при защо ме прибери тук от помаги? Лягай, че вънка ходи с ти обувки. Я цункай бебите по главичката, я го цункай. А, така. Да, не цункай. Я ви цунка бебе. Така цункам тебе. Така ли? Я я обърни на Санде. Де си ти, о? Ти нали щеш да спиш? Я качи така горе. Че е дом. Ти слезе долу, айде. Ооо, лелео. Айде, милия. Къде с коя клипа прави баба? Клипа глека с смисла. Къде живее баба ти? Веси, а покажи лелео пликчето, дед, кой ти дава пари и ти му даваш такива пликчета. Я покажи и кажи какво даваш. Покажи, ето го там на масата. Вземи го и покажи и кажи какво даваш. Айде, вземи го, да видя ли го къде е сложено? Айде, вземи го и покажи и кажи. Ще кажеш ли те, та е срал? Не го е срал. Що те е срамал? Симбо, а на ръпи са птиска, че там. Ще не се съмнявам, че те моми на презокупацията. Вие къде ходихте? Вие много се забавихте. Що така? Ами, защото аз я кърмих. И докато, нали, да се оправим да тръгнем, тя рева, ако прави. Како я наблюдавай, че нещо я стиска. Тя се забуи ли? Няма. Леко, дидо, внимавай. Оф, тя наш като ти да цела. Ами ти защо и бижа, Мари Малелео? Това страшните. Еш. Ми ти стой бижа, Мари Малелео. Айде, плезава. Я мамо я цункай както на дружба. Гледа ми седна върху нея. Оф, оф, еш. Като ти че да цела, видя ли? Да, олигавия. Е, олигавила е сега. Ти па голям си такова. Не, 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 не така на коренич. Само гледа ми се попира како, че тя е много тежка. Айде, цурка. Я вари виж бати сега какво прави. Не, ви са тъпа, че тя по-накарезе, че прави били като теб. Ами ня, ние тръгнахме с Марина да се разхождаме, ама слезохме до Цветан Спасов, тя срещна там някаква нейна позната на Джейлян... Да, ма Джейлян гаджето била. И в една багажа изменили се с нея и аз ходих да купих такова. Купих памперси, купих едно сухо мляко, защото за ябълници, не знам, ако ми свърши съвсем кърмата, какво ще правя там.